Сега това де-факто се води втори жилищен. По 2 апартамента има на етаж, двустайни. Малка е сградата, 3 етажа, 2 двустайни на етаж. Този отляво е продаден. Този отдясно имаме входна врата. Влизаме, няма коридор, директно влизаме хол, кухня, трапезария. Тук на тази стена ще е кухнята. Съответно до кухнята има врата за банята. Банята около 4 квадрата. До банята имаме спалня. Прозорец. И имаме изход на една тераса, която е по-голяма, по-хубава. Това е изхода от хола. За терасата има още една малка тераса тук, която не е много използваема. Не е много и голяма. Може би няма да е като вратопрозорец, ще има някакъв тук. И така, още веднъж повтарям. 2 апартамента на етаж, този е десния, на втори жилищен етаж. Влизаме, хол, кухня, трапезария. Кухнята ще е на тази стена, тоалетна, баня, до нея спалня. Една тераса има, която се излиза от хола и от спалнята на нея. И една по-малка тук. Това е като реална гледка. Тази, която е използваемата, гледката е това от нея. Друга сграда. Има така въздух, не е точно залепена от среща на оградата, другата сграда, има въздух.